Аз съм Никола Димитров Тодоров и съм малък изобретател. Искам да ви кажа, че тази възможност, която давате на децата, е нещо уникално. Развива тяхното въображение, тяхните умения, въобще мислене като цяло. Детето ни ходи с много голям интерес и желание на курса. И после след занятието пък много въодушевено разказва всичко, което сте правили. Най-интересното ми беше, когато правихме буса. Хареса ми робота, който беше вратар, защото вратара е първия, който защитава вратата, пък защитника е втория. Смятам, че децата много харесват заниманията по роботика и успяват да задържи техния интерес, така че те да искат всеки път да научават нещо ново и нещо ново. Търсачите са супер! Искаме да благодарим на нашите учители, по-точно на неговите учители, за тази възможност, която предоставиха, за усилията, които вложиха. Изключителни професионалисти, държат се много добре с децата, имат много добър подход. На мен най-любими са ми часовете, когато работим без инструкции, свободно строене. Тогава колкото деца има, толкова и различни модели съществуват, даже ни изумяват със своята креативност. Виждам от наша страна голям прогрес и заинтересованост към роботиката. С нетърпение чака да дойде следващия урок. Виждаме как в него се поддържа тази искра на любопитство, на това да иска да знае, да иска да се изразява, да иска да твори. Всеки път отива с желание и пита кога ще ходи пак на роботика. Много се радвам, че при нас има едни много умни, интелигентни, добре възпитани деца. Виждам как децата се променят, надграждат себе си. Сами почнаха да си измислят конструкции, докато в началото им беше много трудно. Завършващите церемонии на школа Търсачите във всеки един град са, може би, любимата част от моята работа. Защото тогава се събираме всички заедно и защото аз, бъдейки отстрани на сцената, всеки път имам привилегията и огромното щастие да виждам истинското вълнение в очите на децата, всеки път, когато всъщност се качват по стълбичките на сцената. Разбира се, радостта на родителите е също изключително важна. И смея да кажа, че силно се усеща, че с всяка следваща учебна година ставаме все повече и повече и смисъла, разбира се, също расте, за което благодарим. Ще се видим в септември!